Точно казах, ще ви обърна камерата да видите и вижте какво има пред нас. Шарени блокове. Боядисани са в розово, синьо, оранжево, зелено, жълто, лилаво. Много интересно. И после ще ходим и към хотела, защото настаняването ни от 3 часа. Вече тук е почти 1 часа, в България е 2 часа. Почти. Колко е голямо, между другото, колко са грамадански сградите и всичко. Е огромно. Но и се спряхме на светофар. Вече навлязохме още повече в града. Вижте колко красиво е нарисуван този графит с хеликоптерчето. Това може би е първия красив графит, който виждаме, нали? Всички останали са някакви надписи грозни. И просто от такива хулигани се едно. Горе минава трамвай, предполагам, или влак. Трамвай ще? Трамвай. Много е интересно, много е гигантско. И все още пътуваме към Старбъкс, но включих да ви снимам, да видите и вие част от пътищата. Вижте, това е някаква кула. Предполагам, забележителност. Трябва да я провериме в Google какво е. Изглежда доста интересно и според мен ще бъде посетено от нас. Катедрала, може би да. Минахме през Starbucks, но не съм ви снимала, тъй като се оказа някакъв Starbucks, някакъв търговски център или гара и аз не можах да разбера какво точно беше това, защото между другото една много важна подробност, която изпускам да ви кажа всеки път. Тук, в Австрия, никъде не пише нищо на английски. Всичко е на немски, което е доста напрягащо и изнервящо. Дори за паркинга обозначенията му не се сложи примерно на немски, отдолу на английски. Явно ние в България и в другите държави се съобразяваме да пишем и на английски, но тук те си пишат само на немски и е доста разочароващо това. Взех си тоф на тлате, то си е стандартно, нищо различно. И сега като стигнем до хотела ще разгледаме къде точно да отидем, защото на този етап си е град като град с малко по-стари старинни сгради. И просто е по-голямо и по-широко, иначе много прилича на София, поне тези части, които сме минали до сега. Да, интересно е, красиво е, вие го видяхте, има различни неща, но честно казано, аз и Георги не сме страшно впечатлени за сега. Примерно в този по-малкия град ми хареса повече на мен до сега, отколкото тук. И да видим де, може би стресът си оказва влияние, мен даже ме боли главата вече. Може би защото не сме се настанили, постоянно сме на път. И студено е, всичко това според мен се събира и затова не може да усетим толкова самото място и да му се насладим истински. Но има време, почивката те първа сега ни започва, така че да видим какво ще се случи до края. Е, настанихме се в хотела и съм много доволна, но тук във влога няма да ви го показвам толкова много, защото нали ще снимаме пич ревю ни хотела, така че един ден може би ще си го отделим за хотела или ако не целият ден, то половината, не знам, след обедта. На 13 етаж сме и ще ви знам, че само прозорците са ето така, ето ме и мен. Това е уникално за мен, за Георги не чак толкова, толкова е. Стаята е брутална. Банята също, доволна съм, харесва ми хотела и вече съм малко по-спокойна. Долу служителите са доста мили, малко като роботи. Но предполагам се изисква от тях по този начин да контактуват с хората, с клиентите на хотела и така. Свърших си работата, която имах да върша за социалните мрежи, защото чаках това видео да го направя по качествен начин. Леди, като гледам се подготвя да си лягам. Но аз изкъпах се, преоблякох се, ето така, горе-долу да ми видите аутфита, след малко ще ви го покажа. И сега ще се разхождаме, все още не знаем къде, дали до коренния пазар или до една сграда с една панделка и някъде да хапнем трябва, нали така, слънце. Аз не съм си пила лекарството, а вече е късно. Да, ще си пия и лекарството, както вече всички разбрахме. И нищо. Нищо, трябва да си купя и свещичка от някъде нещо. Утре може би, не знам утре къде ще ходим, ще видим. Малко започнахме да свикваме, може би, сега като сме в хотела, със сигурност тук ни харесва. И може да седим даже в стаята само, но сигурно ще отидем някъде, няма как, не знам.
Но едно е сигурно, понеже в нито един ресторант не ни пускат следи тук в хотела. Аз искам да се наглася утре за рождения си ден и най-вероятно ще си поръчаме рум сервис в стаята, защото просто като не ни пускат в ресторанта, което е супер странно, но те си знаят. Та-дам! Георги е облечен, хора! И ме пита, ти сериозно не ме виждаш така? Вижте, кажете му в коментарите, че страшно много му отива. Хайде, шапката може би трябва да е тъмна и му е леко голяма, но това пълто и панталоните, аз му казах, че си отиват и стои спортно, елегантно. И другите яките му стояха супер пухини. Ето е лейди, с лейди ще сте в тон. С късигащи ще замръзнеш. И аз съм готова. Сега ще ви покажа мой аутфит. Добре, трябва да си зум... Да... Ето така да ви покажа и моя аутфит. Този шал ми е от Zara. Вие го знаете. Поне ако ми стане студено наистина много, ще съм на топло. Пуловера е от H&M. Дънките са от Carissa Beauty Room. И чорапите и обувките ги знаете вече. Но това е моя аутфит тази вечер и за разходката ни. Нямам търпение. Отиваме до сградата с голямата панделка. Това ще е първата отбивка от нашето пътуване във Виена, защото... Какво? Що? Добре, ще ходим да видим задрежка на леди. Ето. Вече излязохме и пътуваме към сградата с... как се казваше панделката, но вижте тази сграда как е украсена с ЛХ, как свети навън и заваля дъжд, както вече виждате. Но трябваше да ви покажа това нещо брутално. Нямам търпение утре да отидем до коления базар, защото мисля утре да отидем или други ден. Някак си искам да съм се отпочинала и да му се насладя изцяло. След 300 часа мъки намерихме къде да спрем най-сетне и те първа сега отиваме да се разходим. Не знам вече колко стана часа, но е късно и още не сме яли нищо сериозно. И да, сега се опитваме да излезем от паркинга, който намерихме. Дано сега да се разходим както трябва, нямам търпение вече. Най-забавното е, че дори жителите на Виена не знаят къде и как да си платят паркинга с точност. Стигнахме до една от катедралите. Вижте колко е красива. Дори през нощта, въпреки че не може да се види както трябва. А тук до нас е коледния базар. Ох, изморих се. Много е красиво. Това са хубавите неща, предполагам. Аз си търся сградата с панделката, която все още не съм намерила, между другото. Но се надявам да я намеря. И вижте колко много хора има. Направо е потъпкано. Внимавам. Направо е много пълно. Аз изобщо не обичам такива места, но все пак ще разгледаме. Но тук си лежи си дърпа. Имате всякакви сервийки, всякакви неща, ръчно изработени и не само ръчно изработени, предполагам. Това са елхите, не знам за какво е често казано, но може някакво влакче. Някакво влакче. И сега ще завием от тук да отидем нататък. Позовахме се на още едно по-различно място и още един трамвай. Ето пред тази сграда, не знам какво е. Но продължаваме да търсиме панделката. Този базар изобщо не беше точно коледен, между другото. Беше някакъв си базар. И аз нямах търпение да се махнем от него, защото просто чаха с някакви гадни тъпи барабани и нищо колено, но утре ще се отидем на коледен базар. Но пък така обикаляме улици на Виена. Вечерта поне спря да вали, което е супер. Ето, Георги си хареса тук да влезем, поне с нашите неволи се разхождате и вие вижте тази сграда пред нас, не знаем какво е, но е много красива. Да, и Ролекса, да. Ако се чуя някой... Ето го е Starbucks! Още един Starbucks. Малко ви снимам само хората пред нас. Е коледно базарче. Там е панделката. Дай да ти имам един първо панделката. Че толкова обикаляхме за тази панделка, че просто...
шипче. Да, дойдохме с шипче. Ще ги в магазините. Да! Някаква повече, направо. Но да знаете, че ние този влог ще го правим точно за забавление, така че не ни съдете. Но е много красиво вече. Чук, оп, цигара. Ето я и панделката се подава пред нас. Тук има като малко коледно базарче с неща за хапване, като типаш, като микици и суджуци и коледни играчки има, но ние не искаме да си взимаме микици, затова не сме си взели. И сега Георги търси къде ни е колата, за да ходим към колата и да може би ще се преберем към хотела, защото сме доста изморени вече днес и да си поръчаме нещо за хапване. Честно казано, сега панделката ми хареса най-много от всичко, което видях днес. Докато ходим към колата да ви снимам още една сграда, която ми прави впечатление. И сега трябва да пришим към този паметник там. Защото там някъде дойдохме. Ей, стигнахме и до паметника на Съветската армия. Много са интересни, има много паметници, много красива архитектура. Това е единственото хубаво, което виждам за сега в този град. Но... Иначе на мен ми е голяма лудница, което ми доказва за пореден път, че аз не съм за чак толкова големи места. За сега Милано ми харесва повече от Виена, със сигурност. И на Георги даже. Въпреки, че не мисля, че толкова съм щастлива, че вече сме в колата и отиваме към хотела, че просто не мога да ви опиша с думи. Ето и Лейди се качва доволна върху мен, съблечена само по пуловер. Тя между другото беше отдолу с пуловер. И отгоре с якия, за да е топло. Това пуловерче го купихме сега от един магазин за животни. Беше супер голям. Има много разнообразни лакомства в този зоомагазин. Имаше. Но дрешките не бяха кой знае какво. Реално мога да ви успокоя собствениците на животни, че каквото си имаме в България, това го има и тук. Даже в България си имаме и доста по-хубави неща. Така че да, все още... Всичко си е съвсем нормално. Нямам търпение да започнем да снимаме пич ревю на ми хотела, за да видим целия хотел и да го огледаме добре, защото той изглежда много хубав. Аз съм си набелязала в България да отидем в Арте хотел и спа. Много ми харесва. Вече сме в хотела и тъй като аз съм яла нищо цял ден, добре, че не обичам да ям по-много. Това е бургера от хотела. Няма как да ви го отворя, надявам се да е вкусен. Изглежда добре, има и картофки, ние ще си хапнем. Ето я и нея, разбира се. И ето това е десерта. Нещо с ябълки. Не мога да ви кажа какво точно, защото отново всичко го пише на немски. Няма как да разберем. Поне ябълка е почти едно и също и на двата езика. Това е общо взето всичко. Честно казано, бургера беше много вкусен. На мен лично много ми хареса и бургера, и картофките. Не ми дойде в повече. Чувствам се просто заситена, изобщо не съм преяла и съм много доволна от този факт, защото вчера след KFC-то ме боля корема много дълго време. Но сега, поне на този етап, всичко е наред. Нямаше в менюто много голямо разнообразие, затова избрахме бургер, защото другите неща или ни бяха тотално непознати, или беше стек, което, доколкото знам, повече пъти стековете не са особено изпечени. Аз не обичам сурово месо изобщо. За съжаление, Лейди не иска да яде нищо от моя бургер, което мен лично ме натъжава доста. Тя напоследък изобщо не иска да се храни, яде много минимално, много минимално и даже това ме напряга и ми се иска да се прибираме към Пловдив, въпреки че тя и там не иска да яде, пие повече вода. Беше на лекар, изписаха и нови лекарства и за черен дроб, вие вече знаете, така че... Надявам се следващите дни това да се оправи, защото Георги чете в интернет и може да е от стрес, който стрес, нали, да е получила след ходенето на лекар, тъй като тя този път особено още повече се страхуваше, даже се и напика. И надявам се да се оправи. Това си пожелавам за рождения ден, тя да е добре. Здравейте и от... Не знам кой ден сме днес, 22 декември, моят рожден ден, така че сте рожден ден на мен. И искам тук в блога да благодаря на абсолютно всички, които ми писахте и за страхотните пожелания.
улица, абсолютно всичко, идват хора, така че ще спра да снимам за сега и ще продължим от колата. Сега тук да ви дообясня, стигнахме до един зоомагазин, където бяхме вчера, за да купим пауч на лейдите, и като тя много сериозно отказва да яде и това нас ни притеснява изключително много. Чантата, която виждате отзад, е чантата за бокуци. Винаги като пътуваме така на по-далече, си отделяме една чанта, в която да си събираме бокуците, защото винаги се събират много бокуци в колата и така поне са събрани на едно място. И сега хапна много малко пауч, но пак не е без хич. Трябва да се радваме и на това. Честно казано, мен това ми убива цялото настроение за днес и като цяло искам тя просто да прояде. Надявам се до края на този влог да съм се зарадвала и тя да си хапва както трябва и да се чувства добре. Защото за нас с Георги това е едно от най-важните неща. Ако тя не е добре и ние не сме добре, колкото и странно да звучи това на част от вас, тя си е част от нашето семейство и не е просто куче за нас. Със сигурност не е просто куче. Надявам се наистина да се оправи. Сега ще отидем към центъра на Виена. Надявам се там да има по-интересни неща. Както ви казах, с нощи коледния базар не е бил коледен базар точно. И утре може би ще отидем до големия коледен базар, който е най-така популярен и най-красив. Ще отидем и до няколко други забележителности, които искам да посетим. Доста е студено, леко рами. В хотела, какво се оказва, няма да снимаме пичеревилни ми хотела, защото се оказва, че този 5-звезден хотел... Моя грешка. Да, добре, твоя грешка. Няма спа, няма нищо почти, освен ресторанта си, така ли? Да. И няма какво толкова да му снимаме, за да се събере за... Да, имало и плаващ ресторант, но ние така или иначе не може да ги пустим, защото не допускат кучета. Разбира се. И вчера си поръчах от румсервиза, вие видяхте какво хапнах, хареса ми, но румсервиза имаше буквално 4 неща за ядене. Примерно за вечеря имаш 4 варианта, за десерт имаше 2 варианта, от които се оказа, че единия не го няма. На мен десерта не ми хареса, Георги го изяде, на него му хареса, на мен изобщо не ми хареса. И... Аз другото, което исках да кажа за хотела, оказа се, че и в този хотел не може да си увеличим климатика на колкото градуса ние искаме. Така че пак е леко хладничко, за съжаление. Явно тук просто няма да му е топло на човек. По никакъв начин. Ще си ходим на лукса в Пловдив. Да, ще си ходим на лукса в Пловдив. Вкъщи си най-добре. На този етап все още аз си поддържам мнението, че в Милано ми хареса повече, отколкото тук. Георги също мисли така, въпреки че Виена му беше любим град, но той си я спомня от преди много години, когато е идвал тук като дете. Може би затова му е станала любима. Сега всичко е на немски, всичко е много объркано, но много по-лесно човек може да се ориентира, много по-лесно намираш нещата, които ти трябват. Но все пак имаме още дни тук, надявам се да си тръгнем с вау мнение. Може би като посетим точно определените места, тогава ще ни се подобри мнението. Сега минаваме покрай някакво малко пазарче, коледно пак украсено и продават много чипс, между това забелязвам. И ви показвам част от това, което виждаме в момента. Има доста штанчета. Предполагам, сега сме на център. Да, много възпитани шофьори. Ето Георги е доволен от шофьорите. Чакаме там, как пускат постоянно. Има един човек, който също снима. Гараж. Добре, намерихме и гараж. Табел къде? И сега ще ходим да паркираме и ще се разходим по центъра. Докато чакаме вече не знам колко време за паркинга, поне да ви покажа минаващите карети. Тази е втората, която минава. Преди това бяха черни конете, вижте колко са красиви. Но, ние си чакаме сега, леди ще ги лай най-вероятно. Да, почна. Намерихме къде да спрем най-сетне, точно там където си чакахме и сега ще се разходим малко по центъра на Виена. Този път не си взех шапка и ръкавици. Студено си е, но се надявам да не ми стане хипер студено така. И дано да сме тръгнали в правилната посока. Вижте терасата, колко е красива с клонки. Оле, дай да влезем насам тази уличка. Коледната украса ме привлече на това заведение, но то няма нищо друго, освен коледната украса. Добре, минаваме на следващата уличка, няма да сме насам. Продължаваме нататък. Е, стигнахме до главната част, най-сетне, толкова яко да видя
повече хора и повече магазини. И да е оживено просто. Имам нужда от това. Отиваме към долу. Към... Там надолу е Фенди, Гучи. Отиваме нататък. Да, ето това вече е центъра. Виждате целият център. Трябва да ви вдигна на високо. Мисля, че някъде има и Michael Kors. Да, има някъде Michael Kors, защото видях доста момичета да носят чантички на Michael Kors. Влязохме в Dolce & Gabbana. И разбира се, аз идвам при обувките, кецовете, интересните неща. Има много красиви дрехи. Сега ще разгледам общо усето. А, да ме виждате. Започна да вали по-сериозно дъжд. Влязохме в Dolce & Gabbana, в Gucci и в Michael Kors. Нищо не ми хареса, колкото и странно да звучи, само в Gucci мисля, че едни ръкавици и един шал ми харесаха. А пред Dior има голяма опашка и затова не чакаме там. И сега обикаляме да видим какви други магазини има тук. Да, пред нас сега ще ви покажа какво има. Минаваме по край магазина на Karl Lagerfeld. Специални поздрави за Никол. Тя му е голяма фенка и мисля, че сме пред Тути Майкъл и църквата. И продължаваме да обикаляме въпреки дъжда. Айде тук, вижте колко карети има. Тук мисля, че е спирката на каретите. Може би тук е най-хубавата част за сега от Виена, която съм видяла. И продължаваме да спре, за да видим какво подават и предлагат в тези магазинчета. Може би да влезем вътре да разгледаме. Ако ни пушат с леди, разбира се. Влязохме вътре в църквата, предполагам. И днес ще има даже концерт тук, но ние няма да го посетим концерта, със сигурност, предполагам се подготвят хората. Влязохме навътре и тук има най-различни неща, които може да разгледате. Предполагам има и магазинчета за сувенири, така като гледам, и заведения. Продължаваме напред да видим докъде ще ни подведат краката. Предполагаме, че това пред нас е парламента. Не съм сигурна, така че не ме съдете, но се озовахме тук. Много е красиво. Значи сега вече сме пред парламента на Австрия. Значи преди това сме били пред нещо друго. Значи преди това сме били от задната част. Значи от задната част на парламента. Много интересно. Се взимат решението, като трябва да се вържиш тук. Да. Като се отдалечите и се доближите до тази паметник, може да видите отгоре над сградата колко красиви скулптури има. Вече ръцете ме болят от студ. Значи препоръчвам ви в Виена и в Австрия да идвате в топлите месеци със сигурност. Много повече ще оцените обстановката и много повече ще ви хареса, поне така ми сте. Минахме през едно магазинче за шоколад и продължаваме тук надолу, след малко ще отидем към Шанел. Но все пак искам да разгледам какво имам сам, освен красивата коледна украса и красивата статуя пред нас, която е с много злато върху себе си. Вие така се прохождате с нас. Виждам магазина Макс Мари. Но Зара, ето там отпред има H&M, може би по-надолу ще има Зара. Седнахме в една интересна сладкарничка, предполагам. Малко ви снимам и ги от... Най-сетне малко на топло. Честно казвам, не успях да си харесам нищо. И съм разочарована. Като на мен не ми върви на рождените ми дни, така че не е нещо ново. Очаквахме тази година да е по-различна, но не е. Ето я и поръчката ни, горещ шоколад. Каква е тази торта? Хейзълнът. Лешников. Лешникова торта за Георги и круасан. И тук две парчета си взехме за вкъщи. Нали все пак имам рожден ден, трябва някъде да си сложа свещички. Хареса ни в сладкарничката и вижте тук. Предполагаме някакво заведение, също като ресторант. Бар. Но всъщност, за какво да минаваме от тук? Аз мислях, че има и други неща. И сега ще отидем да пробваме пак да влезем в Шанел. Ако успеем, успеем. Ако не, ще отидем най-вероятно към някой мол или нещо такова, защото навънка наистина си е доста студено. А ето и отпред виждате розовата сладкарница, в която бяхме, където ви казах, че всичко е розово вътре почти. Е, влязохме в Шанел и сега ни поканиха да изчакаме вътре своя ред, така че след малко ще разгледаме и самия магазин. Влязохме и в Dior. Честно казано, тук ми харесва най-много и продуктите, дрехите, и в самия магазин. Не знам,
и отпреди по принцип си харесвах Dior най-много, но сега ми се затвърждава това мнение за пореден път. Сега чакам жената да ми донесе да пробваме ни обувки. Сега ще ви покажа кои обувки искам да пробвам. Искам да пробвам ето тези бежеви кецове и тези белите с златното, но да има моя номер. Иначе си харесах един-два пуловера. Минахме и през Replay, след като обиколих всички магазини и нищо не ми хареса. Най-сетне в Replay си харесах, даже имаше намаление, но май на детското беше намалението. После ще ви покажа какво си взе. Аз лично Replay много ги харесвам като марка, но не винаги в пловдивския Replay има тези неща, които ги има онлайн. А техните размери са малко по-различни и аз предпочитам да ги пробвам нещата преди да ги взема. Взех си два екипа и една тениска. И вече съм по-доволна със сигурност. Както ви казах, всъщност не помня какво съм ви казала, но в крайна сметка, да, това го снимах, че съм си взела нещо от Replay. И сега ще търсим някъде, вземем нещо за хапване, защото вече се поизморихме, ние доста пообикаляхме, почакахме си пред, на студа на, пред магазините. В крайна сметка, реално Dior си бях харесала един пуловер, но нямаше моя размер. Пробвах и ни кецове, но бяха толкова изострени отпред, а толкова много искам такива кецове, но като ги видя колко са остри, изобщо не ми харесват как ми стоят. А реално най-важното е, когато си купувате дадено нещо, то да ви харесва как ви стои, а не просто си го купите заради марката. За мен е важно да ми харесва артикула, а не просто и така да го взема. Аз искам да купя от тук коледен подарък за Никол, защото тя ми е взела коледен подарък и не само заради това, но просто реших от тук да я взема, защото ще е най-хубав. Между другото, момичетата бях казали да им купим магничета. Честно казвам, тук не сме харчили кой знае колко пари за някакви покупки на този етап, което ми е супер странно. Ей сега да си купих тези дрехи, то това ще си остане най-вероятно като нещо по-голямо като покупка. Някакси не ме и влече да харча пари. Явно съм в някакъв такъв период, в който не ми се купуват безмислени неща, а просто гледам наистина да купя неща, които ми трябват и които наистина ми харесват, което е добре. Обмисляме вариант, може би да се тръгнем и по-рано, не знам, много зависи леди как ще се чувства, дали ще се чувства добре или не. Времето стана малко по-меко, което е също хубаво. И сега да видим къде ще спрем, като стигнем до коледния базар. Най-сетне стигнахме до коледния базар. Погледнете каква красота се открива пред нас. Няма търпение точно за това. Супер много се развълнувах сега и деня стана още по-хубав към края си, разбира се, защото ми мина вържения ден, така че всичко става по-добре. Вижте и там как се осветява сградата. Просто е брутално. Брутално е навсякъде тук. И сега влизаме вече в самия базар и ще разгледаме тази. Вижте пред нас колко бели коледни играчки има. Брутално е. Просто ето това е коледен базар. Толкова са красиви всичките. Може би ще си вземем някакъв. Тук има много джуджета, всякакви видове джуджета и гномчета. Значи гномче е по-правилната дума за това. Вижте дърветата как са украсени. А, часовници по дърво. Ето тук ви развеждам вече повече този базар от онзи в София, но вижте, тук има малко и много пространство. Какви е лечето има тук. Между другото има доста кучета, даже не знам как така се ги водят. Не знам откъде хората се взимат тези чаши с горещо шоколад. Дайте горещо шоколад. Хайде да се вземем. Продължаваме да търсим откъде да си вземем горещ шоколад. Може би Георги намери. Защото на повечето места предлагат пунш. Аз искам горещ шоколад. Интересното е, че като си вземеш, ще взимаш и чашата. Въпросът е да намерим откъде. Ай, че бъде да си вземем. Успях да си взема горещ шоколад и сега ще си наредим да чакаме да си вземем месо. Някакво да ядем. Стигнахме до едно колело.
не е виенско колело. Все пак е много красиво и искам да ви го покажа. Взех си, както казваш, горещ шоколад, но за да платим с карта трябваше да е над 10 евро сметката, затова си взех и две бисквитки. Най-сетне намерихме нещо за хапане и се наредихме тук да си вземем нещо солено за хапане, защото сладки неща има колкото искам те. Но солените са трудно откриваеми, поне за нас. И сега ще вземем нещо за хапане. Най-сетне вече, не знам колко е часа, но аз също не съм яла цял ден отново. Като чакаме, искам да ви покажа далечината и елените. Тях само да ви бях показала. И най-хубавото е, че може да вземем храната наистина за вкъщи. Вече към хотела, часът е 4.12 тукашно време. 5.12. Ти си го сменил ли? Да. А, значи 5.12. Аз днес на обяд отново забравих да си изпия лекарствата. Но нищо, сега ще изпия две прахчета. Исках да ви покажа украсата тук, тези цилиндри от лампички. Надявам се храната да ни хареса, която сме си взели. Базара на мен лично много ми хареса. Не съм купувала никакви играчки, исках оттам да намеря коледен подарък, но не успях някакси да харесам. Искам да подаръка да се използва. И утре ще ходим може би до някой мол да разгледаме за нещо хубаво и интересно нещо, което става за коледни подарки, може да се използва. И надявам се да намеря хубав коледен подарък утре. Може би това пред нас е Виенското колело, защото това е най-голямото колело, което виждам. На този етап и тук също има някакъв парк. Може би трябва да дойдем и до тук. Ето, решено е, утре тук ще дойдем. И ще ходим утре до стадиона на Виена, нали така? Добре, няма да утре. Не знам какво ще правим утре, значи. И аз съм готова, вече празнична. Виждате как се съчета тази рокля, тези кубинки. Чувствам се красива и съм доволна. Сега ще си духна свещичките за тортата най-сетне. Сега вече ще хапам чипса от базара. Вижте как изглежда този чипс. В, как се казваше, вестник. Ето го там, неядящото куче. Ние се разходихме още малко с Георги. Изтрих си червилото и затова устата ми е така червена. Излязохме малко и седнахме на едно много сладко местенце. Аз пих един коктейл и вече сме си в стаята отново. Малко забравих да снимам, за което се извинявам изключително много. И сега се дохапвам чипса тук. Леди, за съжаление, пробахме и преди да излезем и след като се върнахме и тя отказва да яде. Пие само вода, не иска пауч, не иска месо, нищо, абсолютно нищо. Не знам тази камера защо така. Абсолютно нищо не иска да яде и най-вероятно утре ще се прибираме към България. Честно казано, на Георги, то е ясно, че на Георги не му се седи по този начин, но и на мен не ми се стои по този начин тук. Изключително много се притеснявам за нейното състояние. Не знам какво има, няма как да се доверим тук на лекарите, тъй като не се знае дали ще се разберем адекватно с тях. И предпочитам да се преберем към Пловдив. Ще загубим малко пари от хотела и престой тук, нали, и места, които може да разгледаме. Но както казах и на Георги, имаме цял живот време, като искаме отново да дойдем във Виена, отново да дойдем във Виена. Иначе трябваше да се тръгваме на 26-ти, утре 23-ти. Но за мен това е без никакво значение. Аз предпочитам да съм спокойна, че тя е добре. Ако ще... да си седим в някакво забутано село. Все пак тя ни е на първо място. Няма рожден ден, няма Коледа, няма нищо. Леди е... леди просто. Така, телефона ще ми е леко накриво и ще виждате разтворените куфари, но няма къде да го поставя. Взех си два екипа от Replay. Много ми харесват нещата на Replay, но в Пловдив, както ви казах, рядко ги зареждат тези по-интересните неща. Ето така има емблемата, долнището отзад, отпред се е чисто бяло, само с надпис и връзките с по-специфичен завършек. Аз обръщам внимание на детайлите, ето така завършват връзките. Много ме кефи, памучно е. Това долнище мога да си го долу, имаме ластик на крачолите. Това долнище мога да си го нося 3 сезона от 4, че даже понякога и за лятото ще стане. Става си за зимата, за есента, за пролета, Пловдив, за всеки един сезон. Този свитчер е XXS.
мисля, само да погледна дали правилно съм чула. Да, хикс, хикс, ес. Сега като ви го разгърна, ще се изсмеете буквално. Ето това е. Два пъти хикс, ес. Да, знам, че такъв е модела, но все пак, сериозно. Имаме копче на качулката отпред. Хайде де, фокусирай малко. Не ще е да фокусира. Вместо връзки. И този детайл на ръкава, както при долнището. Не знам телефона ми защо така прави, какво се случва в момента. И отпред имаме само ето така надписче. Това е изчистена визия. Може би ще го занеса на шивачка, ако може да ми го смали. Има и джобове свитчера. Много ми хареса, но и да не може, ще си го прибирам по някакъв начин и ще си го нося и такъв оверсайз. Не знам наистина защо камерата мърда в момента, какво фокусира, някакъв дух ли има тук, какво става. Не знам, но вие виждате как мърда постоянно. Взех си ето тази чисто бяла тениска. Аз обичам изчистените тениски. Ето така отпред имате бордиран надпис и детайла е на гърба отново. Вижте колко е яко това. Много ми хареса. Защо в Пловдив ги няма тези дрехи, не знам. Имаше между другото дрехите, които ги има в Пловдивския реплей, но в Пловдивския реплей няма такива като тези. Взех си ето този черен екип. Имаше го и в кафява, но в черен ми харесва повече. Това е горната част. Надявам се да го виждате добре. Цялото е така, как да го кажа, като издълбано. И с някакви букви е RRRR. Това е мой детайл на това горнище. Оглеждам за детайли. А, ето тук имаме детайл. Имаме детайл. И да видим и долнището, къде е мой детайл. Аз много обичам да ги откривам. Долнището няма. Долнището по същия начин като горната част. И нещо по-специфично по него не забелязвам. Има си джобове, връзките. И това е. Това са нещата, които си взех от реплей. Малко светлината не ми е много хубава сега в стаята, но нищо, няма да обръщаме внимание. Даже може би утре ще се облека един от екипите, защото ми се облича някакъв екип. Все пак ни чака дълъг път. И преди това ще погледнем и ще се разходим по няколко забележителности набързо. И трябва да ми е удобно. Добро утро и от 23 декември. Мисля, че днес е петък като ден. Вече сме готови. Ето я и леди в мен. Аз реших да си облека ето този белия анцук, който си взех вчера. Много е удобен. И искам да пътувам с нещо удобно. Ще отидем на няколко места сега и тръгваме към България. Тъй като леди тази сутрин и пауч не иска да яде, едва ме хапна на игра на шега две лакомства. И така няма как да продължаваме просто. Утре има записан час за лекар, така че надявам се да я помогнат да намерят проблема и кучето започне да даде като прасе и който колкото иска да й казва, че е била дебела. Изобщо нека да е дебела, но да е здрава. Това е най-важното и за хората, между другото искам да ви го кажа. Това е най-важното да сме здрави. Как изглеждаме е отделен въпрос. Важно е да сме здрави, след това най-важно е ние самите да се обичаме и да се харесваме. Близките ни хора да са здрави и да са добре. И най-най-най на последно място, там някъде в ъгълчето остава кой какво мисли за вас, как изглеждате според другите. Изобщо тези неща трябва да ги оставяте най-назаден план, според мен. Да. Иначе сме си седнали ето тук до гледката. Оп, айде де, айде де. След малко ще ви покажа и стаята, като я поразтребим. Нямам търпение. Съжалявам, че не успяхме да снимаме Peach Review и ми хотела, но сега просто ще ви го покажа долу фоето и стаята ни. Време е да ви покажа и стаята ни. Така като влезете тази врата, не знам докъде води, но ето ме с екипчето. Имаме огледало, тя не се отваря тази врата. Тук е гардероба и като го отворите, вътре имате два халата и чехли, които не знам за какво след като няма спа. Имате сейф, сешуар, който аз използвах и е хубав за качалки. Отгоре има още една рафт. Много са хубави мебелите. Тези шкафове даже не съм ги отваряла. Сега ще ги отворим да видим какво има. Ето, дали има нещо. Ни, празни са.
Имате гардероб, колкото искате дрехи да си поберете, ако оставате за по-дълго време. Малко в банята има кърпи сега, но не им обръщайте внимание. Така, влизаме. Ето това е банята. Ето е ваната. Много е яка ваната, между другото. И стената зад ваната е много красива. Ето ми мен. Мивката. Имате си комплектчета, които ние така и не използвахме. Това ви е мивката, кошче, това е дръжка само за кърпа, между другото не е шкаф. Имате си душ гел, в смисъл сапун и лосьон за тяло сложен. Гледам си косата. Имаме увеличаващо огледало. И тук е туалетната, имате телефон до туалетната, а тук има и душ кабина. Сега от душ кабината може, ако искате само, може да се гледате как се къпете, защото тук отгоре има като штора, която се сваля, но ако не се свали, Георги ме вижда в момента. Слънце, здрасти! Тук ни е банята, душа, който аз два пъти като го пусках, успях да си го пусна върху главата. А вижте къде е там долу, е сифон, ако много интересно е направено. И пода така направи в душкабината, че не се пързаля. На мен лично стаята много ми харесва. С мукета навсякъде, ето я и Лиди. Тук е леглото. Като може се настройвате лампите как да ви светят, дали да светят много или малко. Като многото не е много-много, така че няма да ви го прави като ден. Жълта е светлината. Това е стената зад леглото. Леглото беше между другото удобно. Теб хареса ли ти леглото, Слънце? Това са ни куфарите, тук си имате бюро, като това е много важно да ви го покажа. Това се отваря и имате контакти тук. А това е телевизор и от телевизора се гледа и менюто за рум сервиза. Тук имаме масичка с столчета. Тези столчета са много удобни, между другото. Това ми беше на мен любимото място. Тук ви е мини бара, имате кафе машина, кафе, захар, чашки. А тук отдолу е хладилник. Между тук стои отварачката за напитките. Ето това е в минибара. Ние сме пили само една вода. И тук имаме голяма лампа. Ето я и гледката от стаята. Ние сме на 13 етаж. Днес, разбира се, защото ще си тръгваме, реши да пекне Слънце. Защо вчера нямаше такова време. А това в далечината мисля, че е река Дунав. Не съм сигурна. Би трябвало така пише, че се вижда река Дунав от хотела и много сгради и пътища, но вие тази гледка вече сте я виждали, предполагам, от Instagram профилът ми. И вече сме готови да си тръгваме от хотела, защото тази малката, която душка там отзад с Георги, не иска да ядем. А ето го и паркинга, като паркинга не е на хотела, колкото и странно звучи. После в колата, като пътуваме, вече ще ви разказвам за кое колко сме платили, но за паркинга плащаме около 30 евро. За един ден, като колата не стои през целия ден, тук през нощта. Но да, има хубави коли, факт. Вече пътуваме и още сме във Виена, отиваме към дестинациите, които съм избрала да погледнем преди да си тръгнем. И вижте пред нас какъв замък има направо пред пътя. И мостът е много красив, а това би трябвало да е река Дунав. Не, че се вижда много, не знам защо телефона ми отказа да фокусира. Така може да го видите по-отблизо замъка в момента. През нас ще вече мръсни прозорци на колата. Ето го първото място, дом. Хундервар. Добре, не мога да го кажа. Хундерварсер. Много е красиво. Тук вижте колко е различно. Самата архитектура тук се наблюдава. Просто като от приказките погледнете. Виж дървото отгоре. Да, паркирали сме зле, така че сега ще разгледаме набързо и ще си купим малко сувенирчета от това сладко магазинче и ще продължаваме към следващата дестинация. Вижте колко стикери има налепени тук. Сега отиваме към Белведере, така ми го казват моите клиентки. Не знам дали се казва правилно така, ще го разгледаме набързо и това местенце, защото беше една от дестинациите, които си бях наблязала още от самото начало, освен тази сграда. Ето я леди на мен, аз си облякох якито, тя вече ми намаца бялото долнище, всичко е както трябва.
Георги сега тук ме обвиняваше малко, че влога щяло да стане тъп, моля ви. Помогнете ми в коментарите и му обяснете, че влога няма да е тъп, защото съм забравила да снимам само една дестинация, на която сме били. Бяхме до Белведере, наистина е много красиво, заслужава си да се види и ви го пожелавам да отидете, да го разгледате и да имате повече време от нас, да го разгледате по-подробно, защото мястото е огромно. И сега отиваме до стадиона, все пак искам и той да си изпълни неговото желание, защото това му беше желанието от самото начало да отиде до стадиона. И на стадиона обещавам, няма да забравям да снимам. Както казах, тук няма да забравям да снимам и ето стигаме до стадиона на австрийския отбор. Георги се вълнува изключително много и сега трябва предполагам да намерим къде да спрем. Тук вече трябва да има паркинг, предполагам през стадиона, ето аз го виждам паркинга даже. Вижте колко е грамадно това нещо. Нямам търпение да го видим. И сега влизаме в феншопа да разгледаме Георги да си купи нещо най-сетне. Сградата е на 10 години, каза човека. Трибуната е на 10 години, каза човека. И чипа не влизаше, мисъл не отваряше. Сега ще пробва с друг чип. Ето го стадиона. Много хубави цветове. Видяхте стадиона? Вече когато се преберем вкъщи, ви покажа какво си купихме ние. Оказа се, че няма дрешки за кучета. Еми, какво да ви кажа, един кучкар си мисли за кучето. Това било да си сложиш вътре водата, за да ти я държи топло, нали така? Не, мокриш го и си го слагаш на корема да ти затопли стомаха, явно за възстановяване след тренировки и такива неща. Това ще си го пише вътре, фламен ще и си... Той го пише на такъв език, на какъвто ние не разбираме, така че... Фламен... Човека беше много любезен, вие го и чухте, той ни обясняваше кое, какво е, къде стоят австрийските фенове, къде стоят другите фенове, беше изключително интересно. Аз за първи път влизам на стадион, какъвто и да е било той. Даже знаеше и ЦСКА, нали така? Илевски. Илевски знаеше, което е много яко. Сметката ни тук в феншопа беше 300 няколко евро, не помня точната сума. Аз не мисля, че е много реално, аз чакам повече. Отидеш в Арсенал, това ти е една тенска. Много искам аз в Арсенал, защото аз по принцип не гледам толкова много футбол, но покрай Георги, особено в началото на нашата връзка, много гледах мачовете на Арсенал с него и много ми се иска да отидем на Арсенал, на феншопа. Това ще ми достави голямо удоволствие на мен, въпреки че не съм такава футболна фенка и така нататък. Купихме си свичери, смисъл той си взе свичери, аз взех същия като неговия хиксес. Нямаше женски неща и си взех просто мъжки хиксес. Той ще ми стане, това го правим вече за втори път и двамата имаме супер готини лилави свичери. И сега вече тръгваме към България. Днешният ден беше много кратък, то не е и ден, то е 10:30 сутринта тук. Но обиколихме няколко места набързо, които щяхме да обикараме, нали, по-наспокойствие и по-бавно, но се налага. Утре Лейди има записан час за лекар. Така че това е каквото такова. Поне бяхме и на коледния базар, разгледахме го и него, а коледен подарък за Никол ще купя от Пловдив. Ще си купя. И ще си подаря някои неща от MyProtein за рождения ми ден. Набелязала съм си ги, само трябва да си ги поръчам, но няма да го правя тук, защото тук интернета ми е ужасен. Поне едно мога да ви кажа, по магистралата на Австрия е топло. Даже караме на отворен прозорец и Лиди е сплезила и си, понеже е съплечена. Вижте как си, плезаха. Направо нямам думи. Но вие не умирахме от студ, тук пък е жега и двамата сме без якета. В момента е 9 градуса тук. 9 градуса. Вече сме по магистралата в Словения. Тук мисля, че миналия път ми направи впечатление отстрани колко е зелено. Не, че сега можете много добре да го видите, но е много чисто. А по магистралата тези са нови. Между другото, миналия път, като минавахме, може би не сме минавали от тази страна, ги нямаше. Тези набраздявания на пътя от време на време, за да не карат и прекалено бързо с сложени, предполагам, нали? За заспиването. За заспиването, както казва Георги. Ако шофьор тръгне да заспива, да му потресе малко, че да го посъбуди. Но е доста добре измислено. На мен лично, поне магистралата на Словения, много ми харесва. И миналия път ми харесва. Паднах
Имахме на огромно задръстване. Около Загреб сме в момента. И ще си чакаме. Лош късмет и Леди е малко по-притеснена. Надявам се тя поне да се успокои. За сега е окей, но допреди малко не беше. Дано така да се задържи и да е по-спокойна. За да сме по-спокойни ние, в случая под ние имам предвид себе си, защото не е приятно така, когато тя се притеснява. А между другото започвам да се чудя дали да нося прилепнали рокли, защото за пореден път, в който обличам прилепнала рокля, аз почти нямам корем, но не знам поради каква причина, заради кокалите ми и аз не знам, се получава ефекта на роклята и се пишат коментари от сорта дали съм бременна. Хора, искам да ви дам съвет тук във влога. Не дейте да пишете на жени, които не са обявили публично, че са бремени, дали са бремени, защото нямате вариант, в който да не ги накарате да се чувстват зле. В случая, аз да се почувствам дебела, няма как да стане, защото знам, че съм напълно нормални килограми и се виждам в огледалото. Да, знам, че корема ми е по-подут от долната част, но това е защото имам проблем здравословен. И каквото и упражнения да правя, каквото и да правя, това няма как да се прибере. Ясно съм, че корема ми е малък и че се изглежда напълно нормално, но и, има го и другия момент, в който, нали, има хора, които се опитват да имат деца и не се получава. Един такъв коментар действа доста неприятно на тези хора, също примерно фиксирайки себе си. Така че не е възпитано да се пита жена на колко е години и дали е бременна, имайки предвид, че тя не е обявила публично нито едно от двете примерно. В случая съм обявила годините си, но ви давам пример и ви давам съвет. Това не се прави. Аз никога не съм си позволявала да питам мои клиентки примерно дали са бремени, въпреки че очевидно те вече имат кореми, са качили доста килограми. Въпреки това, докато клиентката не ми каже сама, че е бременна, аз не съм си позволявала да я питам, защото мога да я обидя. Все пак не знам наистина какво се случва в живота на този човек срещу мен. И ако има някакъв друг проблем, не е моя работа така да задавам такъв въпрос, защото може да подейства доста зле на психиката на този човек. Много ми е интересно това, което виждаме отстрани до нас, какво ли е. Има малко вода и дървета, сякаш от дъждовете се е наводнило и аз не знам, залеза е брутален. А ние все още сме в бруталното задръстване, така минахме едното и сега второ задръстване, още сме в Хърватия. Просто това пътуване ще го запомниме с над 20 км задръстване. На магистрала да се движиш с 20-30 км в час изобщо не е приятно, поне тук мога да ви покажа красивия залез и каквото и да е това място с тази вода. Не знам как се нарича, ако вие знаете, пишете ми в коментарите, моля. Да, стъклото вече ни е пократително зле. Виж как се вижда. Аз съм стигнала малко краката, докато чакаме на границата от Хърватия към Сърбия. И има огромно задръстване, за съжаление по-напред имаше и огромна катастрофа. По-назад. Да, по-назад, извинявам се. За гледката преди малко, която ви показах, може би е блато. Така каза Георги, не знам дали е блато. И да, катастрофа беше наистина голяма. Имаше един тир, на който ремаркето беше паднало. Една кола, която почти не приличаше на кола. Хора, внимавайте като шофирате. Особено сега по празниците и не само сега. Внимавайте наистина, не бързайте. Какво да ви кажа, ние вече сме в Сърбия, но виждате какво показва GPS-а. Червената зона е задръстването. Даже не мога да му видя края на това, което показва в момента. И ето в колко часа се очаква, че ще се преберем. 4 сутринта. Пътуване, което трябваше да приключи към 12 през нощта или 1 най-късно, заради задръстванията, се увеличава до 4 за сега. За сега. Просто във всяка една държава мисля, че ни хвана задръстване, без една, която беше супер маничка. То това задръстване е около 5 км, човече. Не пътувайте по празниците. Не знам дали заради това се е предизвикано това задръстване, но предишните имаха катастрофи. Това ще разберем, ако изобщо разберем заради какво. Вече е 22:22. Значи сложих шапката, която си купих от феншопа на австрийския отбор. Ще започна да гледам футбол. Ще стана една от най-големите фенки на австрийския отбор. Въпреки че все още Милано ми остава фаворит от цялото пътуване.
така голямо. Има коли буквално навсякъде. На бензиностанцията, която сега спряхме, беше пълно с хора. Всякакви от всякъде. Имаше две кученца, толкова ми стана гадно. Някой ден ми се иска да мога да пребера всички кучета. Ще направим приют някой ден. Трябва. Да. Трябва да направим. И аз ще ги гледам. Не ме интересува колко ще е мръсно и каквото и да е. Просто да ги преберем всичките. И ей така, като спрем на някоя бензиностанция, има да можем да вземем и да го гледаме и да е на топло, а не така да се свиват пред бензиностанцията. Стигнахме най-сетне българската граница. До Пловдив не сме, на българската граница стигнахме. Вижте ми очите. Георги ми се присмиваше, защото аз не съм карала, но аз през цялото време бях фокусирана в пътя. Даже колело ми беше свит. Движението беше ужасно. Аз много мразя пътя да е така натоварен. И това много ме напряга. И съм супер съсредоточена. Сено и аз карам, само че без да карам. Оставам и пътя и до Пловдив. И най-вероятно, то не най-вероятно, ми със сигурност утре, като сме отпочинали и като сме свършили нещата, които имаме да вършим, като да заведем Леди в 12 часа на лекар, ще приключим влога, като ще направим заедно с Георги обобщение на това какви пари сме изхарчили, колко е струвал хотела, абсолютно всичко подробно ще ви разкажем, впечатленията ни, всичко. Стигаме в България в 1 часа през нощта, тукшно време, следователно в България 2 часа през нощта. И ни остава пътя до Пловдив. Така че ще се приберем точно към 4 часа сутринта. Страхотно. Чакай. Да, нека да минем граница, защото сега ще ви покажа пред нас. Ето пред нас гледката, границата е там, където виждате това високото нещо. Предполагам, да, знамето е закачено там. Това е високото нещо. Е знамето, но... Дано да минем по-бързо, но не изглежда така. В крайна сметка влога го приключвам вече сигурно 2 седмици, откакто сме се прибрали в България. Не, 1 седмица, но трябваше да го приключим заедно с Георги целият влог, за да ви направим равносметка колко пари сме изхарчили, къде. Но той смята, че влога се е получил прекалено дълъг, така че пишете в коментарите първо дали е бил прекалено дълъг и второ дали искате в следващия влог да направим равносметка къде колко пари сме дали и колко ни излязла цялата екскурзия, ако ви е интересно да го разберете. И така ще приключа сега този влог. Това е и последният ми влог за тази година. Искам да ви благодаря страшно много, че отново бяхте с мен и тази година. Много се радвам, че успях да зарадвам някой от вас, да ви мотивирам, да ви разнообразя ежедневието, каквото и да е. Наистина за мен това е много голямо удоволствие, сбъдната мечта и ме правите страшно щастлива. Благодаря ви, че сте част от моя живот и тази година. Надявам се до година отново да продължим да сме си част от животите така виртуално, да било то в YouTube, Instagram или в TikTok. Благодаря ви страшно много. Искам да ви пожелая една страхотна нова 2023 година. Нека тя да бъде по-успешна, по-щастлива, бъдете по-обичани, обичайте повече и нека да бъдем по-добри хора. Благодаря ви отново, че бяхте с мен и това видео. Все пак трябва и това да кажа. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за моя YouTube канал, като натиснете бутона Subscribe и камбанката, за да ви излизат известия, когато качвам видеа. Също така ще ми много благодарна, ако ме последвате и в моя Instagram профил Деница Василева 1991. И не на последно място, искам да ви кажа, ако имате идеи за видеа, които бихте искали да присъстват в моя канал през новата година, ще съм ми много благодарна, ако ги споделите отдолу в коментарите и не само видеа, ако имате идеи какво по-различно искате да ви покажа в Instagram профила си или в TikTok профила си, също може да си споделите мнението. Ще съм ми много благодарна. Благодаря, че бяхте с мен и това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден и щастлива нова година!